Първите години от живота си прекарах край огъня в кухнята с майка ми и баба ми, докато гледах как тези две мъдри жени се превръщаха в жрици. Досущ като велики алхимички, които си играеха с водата, въздуха, огъня и земята. Сред уханията на пилешка супа, босилек, мащерка, варено мляко, чесън и, разбира се, лук. Пише Лаура Ескивел, примата на латиноамериканския магически реализъм. Може би бях първата, която се осмили да вкара рецептите в литературата, да ги направи интегрираща част от една история, още един драматичен елемент. Но имало и преди писатели, които са използвали рецепти, не точно в смисъла, в който го правя аз. При мен кухнята е централно, сакрално място на действие. Място за връщане към корените. Мисля, че кухнята винаги е присъствала в историята на човечеството, просто не сме и отделяли нужното внимание. Спомням си, когато започнах да уча в Америка, записах испанска литература. И един от първите автори, с които се запознах тогава, беше Лаура Ескивел и нейната книга «Como agua para chocolate» или «Като гореща вода за шоколад». И книгата беше фантастична и аз тогава навлязох в този така наречен реализмо махико или магически реализъм на Латинска Америка. Тогава всъщност се роди любовта ми, интереса ми към този абсолютно непознат за мен континент до този момент. Идеята да отида в Мексико, после Куба, Бразилия. И тогава се замислих, че всъщност шоколада, за който тя говори в книгата, много ми напомни на хляба, защото осъзнах, особено когато вече отидах в самата страна, и там има цели церемонии, по които приготвят шоколада. Тогава осъзнах, че и шоколада, както и хляба, започва от едно малко зрънце. И всъщност можем да твърдим, че хляба и шоколада са двете най-творчески храни. Между другото, много хора ме питат, защо съм кръстила книгата си като гореща вода за шоколад. А ние просто сме нямали мляко в Латинска Америка. До момента, в който са дошли испанците, кравите не съществуват. И едва тогава сме започнали да пием мляко. Шоколадът се е правил с гореща вода, в точка на кипене. Затова имаме такъв израз. Чувствам се като вода за шоколад. Тоест, до точката на кипене съм стигнал. Изкуството през храната могат да се кажат много неща. Просто не е необходимо дълги обяснения, защото храната веднага предизвиква асоциации. И то много богати асоциации, които са едновременно и телесни, тъй като храната е преди всичко телесно наслаждение. Самата Лаура Ескивел, между другото, има своя собствена философия в една книга нейна, която излезе на български, която се казва «Съкровени вкусноти». Тя излага своята философия, защо за храната е важно да се говори. Именно защото тя смята, че това е свързано с пътя, по който трябва да се развива човечеството. Жената прекарва много време в биологичния цикъл, затворена между отглеждането на децата, готвенето и тези работи. И това е част от нейния живот. Това е част от нашето живеене в материята. Някои се предават с огромно удоволствие на това, други го избягват, трети го правят с неудоволствие. Аз имам късмета да го правя с удоволствие и с любов и винаги съм се интересувала от това. Лаура Ескивел пише: в делата на любовта и готвенето няма граници. Тайната на добрата рецепта е проста. Трябва да е сготвена с любов.
Сладкият картоф, ананасът, лукът, чесънът, канелата, черният пипер, карамфилът, захарта, доматите, кимионът, риганът, лютата чушка, маслото и, разбира се, солта, придават на рецептата за манчамателес екзотичен и незабравим вкус. Манчамателес означава буквално цапа покривки. Тази традиционна мексиканска яхния е намерила място в философския трактат за кухнята на Лаура Ескивел. Пак там четем. Смятам, че кухнята е мястото, към което е хубаво да се върнем. В кухнята има само щедрост и великодушие. Належаща е нова революция. Тя ще се състои в завръщане към ритуалите, в установяване на нови отношения с земята, с вселената, с свещеното. Изведнъж ми се прииска да се завърна при онези същностни неща, които ние, жените, бяхме изгубили по пътя. Да споделя с целия свят кулинарния си любовен, космически опит. Спомням си, като бях малко дете и ходих в Габрово при прабаба ми и тя правеше бухтички събота сутрин, излизаше така на улицата пред къщата, имаше дюкян пред нейната стара къща и почваше да прави бухтички. Бухтичките са чисто и просто пържено тесто. И аз си спомням как всички деца в квартала почваха така на ята да се стичат по улиците, защото почваше да мирише, нали, все повече и повече. И аз с нетърпение така чаках да дойдат, да се съберем, да ядем. И си спомням как се състезавахме, коя бухтичка на какво животно ни напомня, или на някакъв облак, на къща и така нататък. Откакто така си останаха тези бухтички в съзнанието ми, като почнах да пътувам по света, почнах да пътувам много, защото започнах да правя докторат в Принстън по културна антропология. Преди това обаче отидох в Мексико. И всъщност Мексико беше това, което отключи тайната на хляба. И като антрополог трябваше да изследвам една специфична група на майите, дълбоко в джунглата в Чапас, един от най-южните щати на Мексико. Когато отидох обаче в общността, се оказа, че за съжаление много от жените не говориха испански. И трябваше да си комуникирам по някакъв начин с тях. И начина се оказа ръцете. Тогава жените чисто и просто ми се усмихваха и казваха, ела, нали, да месиш заедно с нас. И това движение, нали, на тортилята, което е едно постоянно наслагване на дланите една върху друга, беше начинът, по който някак си усетих ритъма на тази общност, защото хората там имат съвсем друго усещане за време. Тази бързина ние просто сме изгубили комуникацията помежду си. Забравили сме, че сме взаимосвързани. Майте са казвали, че Вселената е резонираща матрица и че ако човек се свърже с пъпната връв на Вселената, получава цялата информация, която му е необходима, за една секунда. И са го постигали. Техният календар е най-точният, който имало въобще. Не са имали компютри и телефони. Те просто са се свързвали с това, което учените много елегантно наричат морфогенетично поле на науката, където е цялото познание на Вселената. Започнах да осъзнавам, колкото повече работех на компютър, пишех и доктората, че страшно много ми липсва докосването до други материали. И започнах да виждам това и в хората около мен и оттам започнах да анализирам защо съвременното общество толкова много страда от това, че ние сме изгубили връзка, реална тактилна връзка, с толкова много традиционни елементи. На времето хората са по цял ден са имали контакт с различни материали, с дърво, с тесто, с вълна, с сено. Ние можем да се върнем при себе си. Трябва просто да пазим тишина. Защото само тогава човек се свързва. Когато има много шумове, не можем да се свържем нито с себе си, нито с космоса. Трябва да спрем, за да усетим вибрациите, енергията. Защото човек може да управлява пулса си, да спре главоболието,
но това се усеща само когато си във вътрешна хармония. Човекът е най-големият получател на енергия, 70% от него е вода и тя е най-добрият проводник на енергия. Ние изпращаме голямо количество информация навътре и навън. Идеята, защо да не се опитаме да създадем, и веднага дойде идеята в къщата на прабаба ми, някакъв център, нещо като културен център, като читалище, защото темата ми беше да изследвам българските читалища и как те се пренесли в Куба през времето на социализма. Читалище обаче, в което да мирише постоянно на хляб. И цялата тази идея да се създаде общност около хляба, все повече се закласваше, колкото повече пътувах. И тогава, де-факто, си казах, ето, наистина, хляба и неговия мирис и неговия допир, това да месим заедно хляб, сигурно биха събрали хората заедно. И хлебна къща, всъщност, означава Витлеем. Тоест, думата Витлеем означава хлебна къща на еврейски. Не случайно Христос се е родил там и... Не случайно това име някак си наистина събра хората. Август е зелен леген със слънчева вода. От блясъците стигат градите на тавана. Вятъра подръпва мрежата срещу комари. Хаванчето звъни. Хаванчето звъни. Хаванчето звъни. Любимият ми готви риба. Всяко повествование придобива дълбок смисъл, когато се въплати истински в конкретния живот на хората. Например, когато една поема се преоткрива в цветовете на изложените на пазара плодове или във вкуса на ястие, сготвено с удоволствието на страстта. Така мисли и поетесата Виргиния Захариева. Слагам джинджифил повече, защото го обичам пикантен. Масалата. Джинджифила съдържа много ян енергия. Особено през зимата, като си изтинал, е много хубаво да си направиш една супа с джинджер. Той е срещу вятър в тялото. Така. Сега аз предпочитам да го настържа наситно. Сега минаваме към другите подправки. То си е цяла алхимия. Черен пипер, няколко зърна, ето така. След това индийско оревче. Той е много приятен халюциноген. Препоръчвам ти го вечер. Преди лягане, половин чашка мляко с малко индийско орехче, ще спиш като бебе. Взимаме също кардамон. Даже не му беля шлюпката, а директно ще сложа две кардамончета. И 2-3 карамфилчета. Всичко скънали. А, щях да забравя, много важно е. Канелата, бе, канелата. И сега много обичам тази част. Нали от това стихотворение Хаванчето звъни. Хаванчето звъни. Не знам, но има нещо много свещено в това да го гушнеш така и да чукаш. Счупвам всичко, което искам да счукам. Ето сега водата завря. И слагам индийското орехче. Слагам джинджера. А ще стане... Това събужда мъртвец просто. Това е черния чай. Щедро. Щедро. Така, една голяма стиска. Още една голяма стиска. И още една голяма стиска. Това, което е особено при масалата, че те много варят черния чай. Това се вари дълго, за да му излезе целият танин.
буквално то е толкова силно, че служи за храна. Според аюрведата тези подправки са балансират етеричното тяло. И сега, понеже е горещо, е много добре да се пие това. И сега ще му сложа прясното мляко. И отново ще го изчакаме да заври. Така. Но понеже прясното мляко е доста диво, неговата томастична природа, трябва да го дебне. Защото ще избяга. Вие ги ме привличал изтока, дзена и една от вратите към тази култура е била кухнята. Колкото и да звучи смешно, аз научих френски, четейки предговори на китайски и готварски книги в една библиотека. Защото просто това ми беше интересно. И в един от тези предговори прочетох принципите на готвене на Лао Цзъ. И сега, доколкото си ги спомням, аз съм ги написала в зайците, ето тук в тази малка книжка. Ето тук отзад, нали, има едно детенце за време. Това е бременна книга, държа да бележа. Ето мога да ги изчетем. По възможност сам приготвя и храната си. Не яш останала от вчера храна. Готви така, че продуктите да не загубят цвета си. Даже напротив, трябва да станат по-цветни, по-интензивни. Гледай да има поне 5 цвята в чинията ти. Я сега видим какво сме сътворили. Ах, диша се да ти кажа, като го отпиеш, това наистина имаш нужда да издишаш. В кухнята се примиряват четирите природни стихии в една чиния, плюс още един пети. Това е зарядът на любовта и чувствеността. Навярно, онова, което изтокът е нарекал празнота. Онова, което всеки човек придава на храната в момента на приготвянето й. Именно тази енергия превръща акта на хранене в любовен акт. Сватбена торта с кайсии. В голяма купа се отделят 5 жълтъка, 4 цели яйца и захарта. Разбиват се, докато сместа се сгъсти и се добавят 2 по 2 и останалите яйца. Кайсиите се поставят на огъня със съвсем малко вода, оставят се да заврят, след което се претриват през сетка или сито. Една от най-запомнящите се сцени в романа Като гореща вода за шоколад е сватбата. Там четем. Тита не можеше да довърши тортата. Тестото не можеше да се сгъсти от сълзите й. Поглъщането на първата хапка от тортата, дълбока тъга обхвана всички присъстващи. Плачът се оказа първият симптом на странно натравяне, свързано по някакъв начин с дълбоката меланхолия и чувството за безнадежност обзели всички гости, които плъзнаха из градините и двора, оплаквайки любовта на своя живот. Аз си спомням, когато гледах тази сцена, в която тя правеше тортата във филма ни. Така плачеше над нея, си спомних, между другото, и не знам кой ми го е казал в България, че на времето жените през османското владичество са правили хляба със сълзи. И солеността на всекидневния живот може да се трансформира в хляб. Винаги можем да трансформираме всичко негативно в нашия живот. Точно на това ни учи готвенето. Дали правиш торта или хляб, винаги в този процес има някаква трансформация. Спомних се за един известен разказ на Хулио Кортасър, в която героинята приготвяше шоколадови бомбони много богати, но отровни. Т.е. в някакъв смисъл действително злото се криеше зад храната. И в този смисъл може да бъде храната като отдушник на всякакви удоволствия и неудовлетворения. И в този смисъл това, разбира се, че е сродява с любовта. В някакъв смисъл това е... пак се срещна за Лаура Искивел. Просто действително тя напипа някакви неща и поне ги каза. На тази тема се говори от последните 2500 години. За това какво правим с храната и защо. Но че
това преживяване телесно на храната и любовта и заместването на двете е нещо, което е много важно в живота на повечето хора. Аз вярвам в една енергия, която се излъчва от любовта. Всеобхващаща енергия, която е в произхода на всичко и в този смисъл съм много вярваща. И уважавам всички традиции и религии, които успяват да накарат човешкото същество да се свърже с тази енергия, която аз считам, че няма край. Както моите прародители, които са били част от един цикъл на живот и смърт, но са считали, че винаги всичко се възобновява. В общи линии днес ни учат, че смъртта е край на всичко. Това причинява болка. Но когато човек е наясно, че душата на нещата не изчезва, а просто се трансформира, нещата са по-приемливи и продължават да са част от нас. И съответно, ние да сме част от тях. Това дава едно спокойствие и една свобода. Затова се въртим в едни и същи кръгове на истории, изпълнени с болка. Защото в нашата същност има нещо, което отказва да приеме, че сме любов, че заслужаваме любов и една връзка изпълнена с любов. Ние живеем постоянно в състояние на страх. Тези субстанции, тези вещества, които се отделят при опасност в състояние на страх, създават пристрастяване към болката. Писане от центъра на болката. Писане от центъра на болката. Смятам, така постепенно започнах да стигам до убеждението, че човек трябва да има дисциплината да мине през това и да реши този проблем, да има смелостта да го реши сам, да остане сам на тъмно. И ако иска да го сподели след това, да го прави след това. И така седях един ден и се питах, какво искам да пиша, и обаче нищо не идваше. И седях втори и трети ден и изведнъж си казах, ми пишат ми се рецепти. После си казвам, това не е литература. Ами няма значение, сега в момента мога да напиша единствено рецепта за домата на супа. И написах една рецепта за домата на супа. И излезе една картина в един манастир, монахините, които затваряха домати за есента, и оттам започна, потече една история. След това си казах, ми пише ми се рецепта за картофите по-чески, е много добра рецепта, и като започнах да я пиша, нахлуха всичките ти ухани от детството ми, чешката кухня, която се готвеше вкъщи, защото моето семейство живяло в Чехия. Баба ми, дядо ми, градината на дядо ми, псовните му, смехориите, гоненията по двора, пердаха, всичко това влезе през това и в един момент се оказа, че уханията, сензитивността на детството са много, много яка порта, през която може да се говори и да се оформи един сюжет. Това трябва да се насърчава като най-достъпното за всички изкуство. Значи, за другите изкуства трябва да имаме някакъв талант. И трябва да може да пишем, или да рисуваме, или да композираме, и така нататък. На някой Бог дал, на други не дал. Но изкуството на готвенето е нещо, което може да се овладее и според мен носи абсолютно същото удовлетворение, каквото носи, да речем, една добра картина. Така че и за това не бива да се загуби изкуството на готвенето като най-достъпното изкуство за всички. Трябва наистина ни помага, чисто е просто да осъзнаем, че вярата в доброто не е нищо сложно, нищо езотерично, думата езотерично много нашумя в България, не е нищо свръх интелектуално и поетично, ми е толкова проста, толкова е наистина, чисто е просто смирението в сърцето, че не знаем какво точно е Бог, но достатъчно е постоянно да го търсим и да се стремим да го намираме в себе си, защото ясно е, че е в сърцето на човек. И хляба е, той не е случайно за това си го избрал като символ. Той е толкова базисен и прост да се прави, че явно, че няма нищо чак толкова просто в това да живеем като добри хора.
Истината е, че аз самата го правя много често. Готвя, плета, правя си бижута, работя по сребро, бродирам. Правя всички онези неща, за които жените смятаме, че ни превръщат в рубини. Точно обратното. Аз ги препоръчвам много горещо. Така човек влиза в едно състояние на медитация и интегрира. И създава красота. И в края на деня си казва: аз направих ето това с ръцете си. Облякох този човек с дрехата, която съм създала. Нахраних това дете. Това е друго схващане за живота. Мексиканката Лаура Ескивел завършва така. Може би като съединим отново активното и пасивното начало, рационалното и импулсивното, мъжкото и женското по един радостен и сладострастен начин, ще се появят новата цивилизация, новия човек, новата литература, която ще говори без злост и отмъстителност за дома, за любовта, за кухнята, за живота.